Това видео ще ви представим първата стъпка в стратегията за моделиране на работния процес, а именно как да анализирате и подредите текущите си задачи според важността и енергията, която ви дават или отнемат. Като начало в лявата колона ще опишем основните задачи, които изпълняваме. Ще ви дам пример с моята работа, за да ви насоча. Аз съм преподавател и наставник. Така че като първа задача в колоната вписвам преподаване или обучение. Втората основна част от работата ми е наставничеството или коучинга. Също подготвям лекции и уроци, а това отнема доста от времето ми, защото междувременно трябва да уча нови неща, за да съм запозната с всички нови идеи и теории в моята експертиза. В допълнение трябва и да организирам обученията. Работата ми има и административна част, за да съм сигурна, че всяко нещо отива на мястото си в правилния урок. Участвам в много срещи, които трябва да съобразя с графика на колегите си. Те са както в самата ни организация, така и извън нея, така че очевидно заемат голяма част от работата ми. Няколко пъти в годината участвам в проекти, които също изискват време и усилия. Освен това, разработвам нови инструменти, които да се използват извън учебното съдържание. Това са моите основни задачи. Сега отделете малко време да помислите за вашите. И дори да забравите да напишете някоя задача, можете да я добавите в списъка по-късно. Повечето хора вършат на работното си място от 8 до 12 основни задачи. Чудесно, направихме първата стъпка в анализирането на работата ни. Нека сега да видим какво вписваме в другата колона. В нея ще подредим задачите от големи към малки, като поставяме номерата им от първата колона, за да си спестим време. Идеята е големите задачи, които отнемат голяма част от времето ни и ни дават енергия, да бъдат в последствие допълнително моделирани. На мен най-много време ми отнема да се подготвя, ето защо вписвам номера на тази задача на първо място. След това следват преподаване и коучинг. Отделяме много време за организиране и администриране. Проектите също така са доста времеемки. До всяка задача също така ще отбележа дали ми дава или отнема енергия, съответно с плюс и минус. Подготовката, например, за мен е по-скоро неутрална задача, що се отнася до енергията, ето защо до нея ще поставя плюс и минус. Обучението и коучинга обаче ми дават много енергия и до тях ще поставя по 2 плюса. Организацията не е точно моето нещо, отнема ми доста енергия, така че ще сложа минус. И така продължаваме до края на списъка. Чудесно! Приключихте с това упражнение и вече е време да експериментирате. Created using Powtoon.